Здравейте, здравейте! Добре дошли в поредният епизод на Weekend Ride в България, в един ветровит ден, където ще покараме и ще разгледаме и ще поговорим за един доста предпочитан у нас автомобил, който може да върши почти всичко. А именно BMW 5-та серия G30. Нашето BMW 5-та серия G30. Впрочем, днешният екземпляр е модел 2019 и е 530i. И това е перфектна възможност да отговорим на въпроса: трябва ли ни наистина 6-цилиндрово BMW 5-та серия? Естествено, знаем, че всички искат V8-ка, особено в M изпълнение. А вторият най-популярен вариант е легендарният B58. Аз съм тук да ви кажа, че има и по-бюджетна альтернатива за тези, които искат да има малко по-економично. Тук вече имаме B48 двигателя, не е проблемният N20 вече, като при стария модел. B48 всъщност е, на практика е B58 с 2 цилиндъра по-малко. Той е 2 литров, турбиниран, директно впръскване. Общо казано, каквото важи за B58, това важи и за B48. Развива 252 конски сили, 350 Нм. В случая имаме и X-Drive система, като мощността се предава към 4-те колела чрез 8-степеният Steptronic, както го наричат от BMW. Това всъщност е 8-степенният ZF с хидротрансформатор, доста сполучлива кутия, слага се в адски много коли, не случайно, пъргава е, когато трябва, гладка е. BMW G30 всъщност се произвежда от 2018 година до 2024, т.е. тази година е последната за този модел, като вече почва следващия модел G60. Подобно на други BMW модели от тези години, петицата се произвежда не само в Германия, а също така и в Австрия, по-конкретно в завода Magnasteyr, където се прави и Toyota Supra, между другото, в Китай, Индия, Тайланд, Индонезия и Малайзия. В типичен немски стил двигателната гама е доста обширна. Тя обхваща двигатели от 1,6 литров, забележете, до, естествено, искания от всички 4,4 литров V8-мак битурбо при M5-цата, а също така и при M550i, който в по-ранните си години беше малко проблемен, но BMW значително подобриха нещата с фейслифта на предното поколение BMW 5-та серия. Ами, ето ни и на задния ред на BMW 5-та серия. И както се очаква от един баварски премиум от средно-висок клас, мястото е доста комфортно. Имаме си всичко необходимо за едно комфортно пътуване. Всичко е приятно на допир. Най-важното е, че имам достатъчно място за главата. Е, можеш още малко, но... Да, това е за задния ред седалки. Всичко е хубаво, комфортно, добре изработено. Задните седалки се сгъват на три части, 40-20-40, като минималният обем на багажника е 530 литра. След сгъване той става значително повече. Така че имаме един доста практичен автомобил.
не е задължително да взимаме комби, ако не искаме. Айдека, да видим как се кара тази кола. Палим с бутон. Тегляме. Вона се върти супер леко. Мен сме в комфортен режим. Ето коланът ви обгръща като грижовна майка. Веднага се затегнах, след като дигнахме височина 10 или 15 км в час го правеше това. Та, трябват ли ви... Да, какво трябва да знаем за пета серия, ако искаме такъв автомобил конкретно? 530i. Автомобилът все още е нов, но все пак има някои неща, които се проявяват. За X-Drive системата е хубаво да кажем, че е много чувствителна към размера на гуми. Няма да ни пуснат възли. Сега трябва да сме нахални. X-Drive системата е доста претенциозна от към размер гуми, така че ако искате да слагате нещо различно от заводския размер или фланци, имайте предвид, че това натоварва системата, почва да се чуди какво да прави, може да се стигне до повреди на раздатката, диференциал, в някакви случаи дори за повредени кутии сме чували, макар че това са доста редки случаи. B48 двигателя, както казахме, каквото важи за по-големия B58, това важи и за него. Модулната архитектура при двигателното задвижване не е нищо чуждо на BMW, както и много други производители. Това, което трябва да гледаме е течове на антифриз. Това най-често се случва от дефектни водни помпи, термостати. Остатъчно това са неща, които са действени за отстраняване. Най-големият проблем е сравнително рядко срещан, що се отнася до течове на охладителна течност. Има една линия, която минава от главата на двигателя до разширителния съд. Купунга, който свързва тази линия към главата, някакъв път се откача, уврежда се и почва да тече много антифриз от там. Трябва да се гледа много това, тъй като буквално за няколко минути двигателя може да прегрее. При термостатите няма нищо фрапантно. BMW проектира термостатите така, че ако се развалят да са в отворена позиция, така че двигателя да не може да прегрее. Водните помпи явно все още ги правят с пластмасови импелери. Проблемно място са. Ако сълзи, директно не смените. Друго, течове на масло от кожуха на масления филтър и гарнитури на гумите. Като цяло това е. Иначе B48 е един доста здрав двигател, който държи на доработки, подобно на B58. Имаме затворен блок, което го прави по-издръжлив. Коляновия вал е от кована стомана, буталата са ковани от завода, така че имаме доста ресурс за доработка с един хубав ремап, downpipe intake. Наистина резултатите са завидни. А дори и така, всъщност, 2-литровия мотор върви доста приятно. Все пак преди около 10-ти години някъде, бъде малко повече, BMW 530 беше с 3-литров двигател, сега имаме същата мощност от 2-литров мотор и повече тяга, с повече икономия. BMW казва, че извън градско 5.5.3 може да се постигне градско около 7.5. Аз бих казал, че извън градско 6 със спокойна стъпка си е напълно нормален разход. Автомобил все пак тежи към тони 700. Градско бих казал 8.5-9 с по-голяма стъпка. Днес така сравнително много сигурна стъпка на автомобила. И ти е затворена вратата между другото. Днес успяхме да постигнем разход около 9.5. Като си напред, че не се опитваме да икономисваме. Така. То това е като цяло. Ускорението е прилично от 0 до 100, 6 секунди. Фейслифтовите варианти вече всичките стават меки хибриди, те са малко по-тежки. Там имаме 3-4 десети, малко повече време отнема за същия спринт. Автомобилът действително не се усеща толкова голям и тежък, колкото е. Въпреки това, на нас вътре не е доста комфортно.
момента сме в комфортен режим. Отидам на еко. Ето старт стопа се активира. Имаме брояч пред нас. Ами в еко режим всичко става малко по-лениво. Кутията работи по-гладко, държи по-ниски обороти и е доста по-малко склонна да прави кикдаун. Вече наистина, ако заровите крака додолу, тогава просто няма да има избор, но тук всичко е за економия. Аз лично предпочитам комфорт, тъй като не обичам старт-стоп системата, дразни ме. И реално разликата в разхода не е кой знае колко голяма. Не пестим кой знае колко, тъй като всеки път, когато автомобила трябва да запали, отива допълнително количество гориво. Така че в градски условия, ако искаме да караме спокойно, средният режим комфорт си е перфектен. Тяло е спорт. Това ще трябва много ускорение. Ще ползваме ръчния режим. Да, вече сме в спортен режим. Се готвим за старт. Всичко става червено. За съжаление и светофара е червен. За сега. Да. Като изключвам звука, въобще динамиката не е като за двигател, който е само 2 литра. Тията е отзивчива, сменя бързо и гладко. Няма придърпвания, няма притрисания. Ако има, значи нещо не е наред, но тези кутии като цяло са доста здрави. Обслужване. Аз лично не съм фен на дългите интервали, на които BMW казват за обслужване на двигателя. 10-15 000 км сменяме маслото. При кутията и диференциалите 80 000 максимум трябва да е интервала. По-дълго не трябва да се чака. Някои хора се още говорят за проблеми с пластмасовите водачи на веригата, но тук, както казахме, нямаме N20 двигател. Тук имаме един доста по-смълчлив B48. Така че при правилна поддръжка не трябва да имате никакви проблеми. Веригата няма нужда да се сменя 100-120 000, както при стария двигател. Даже наскоро четах във форумите за някой, който беше сменил на 185 000. Но мнение е много по въпроса. Колко е спортна пета серия G30? В крайна сметка това е луксозен автомобил на първо място, било той BMW. Добре. Управлението, независимо от режима, е доста... Вола е доста лек, но не е прекалено лек и същевременно е то с много като звукване. Също време е много директен. Изненадващо директен, бих казал. Току-що кутията свали предавка M7 6 4 с перцата. Ето сега леко усетихме предавката. Ленки и пасиста. Как е хвърлена за бой. Много добре, X-Drive си върши работата. Сваляме на трета. Имаме камион отпред. Така. Кикдаун. Да, в спортен режим всъщност кутията превключва доста по-грубо. Сега сме на шеста. Достатъчно дълго време не пипаме лошчетата зад вулана, кутията отново се минава в ръчен режим. Минаме комфорт. 100 км в час на 1400 оборота. Ето откъде идва економията. И между другото, точно този автомобил се продава. Можете да намерите обявата в
линкът в описанието. Тази петица има Sportline пакет, т.е. самия автомобил изглежда малко по-спортно. В случая имаме 19-инчови джанти с гуми 245x419 отпред, 275x3519 отзад. Конкретно в момента автомобил е екипиран с Michelin Alpine Sport 5. Автомобил е доста богато екипиран, имаме почти всички екстра, които може да сетите. Имаме асистент за следение на мъртвата зона, следение на лентата, т.е. ако тръгваме да се престреляме без мигач, почва да тресе волана. Разпознаване на пътни знаци, еврорегулиране на волана, навигационна система с Professional от версия 23-та година, BMW Connected Drive, iDrive Touch Controller, LED фарове, амбиентно осветление с възможност за промяна на цветовете, електрически регулируеми спортни седалки, като имаме настройки за ламбална опора. И то това е. Какво друго ви трябва? Да, по-добре ли е 6-цилиндров мотор? Еми да, по-яко е, повече върви естествено и повече гори, по-яко звучи. Но с 4-цилиндровото 530i имаме един напълно адекватен автомобил. Върви добре, има потенциал да върви още и гори доста по-малко. Гори си като нормален 2-литров мотор. Да не кажа по-малко. Много взех да я хвана тази кола. Не е за съм фен на BMW. Практична е, широка е, удобна е, стилна е. Не случайно всеки харесва 5-та серия и не случайно моделът е толкова успешен. И с това можем да завършим днешния епизод. Благодаря ви, че бяхте с нас. Следвайте ни за още, ще има все по-яки работи и винаги достигайте дестинацията си.